България е започнала преговори с Турция за осигуряване на трасе за доставка на природен газ като алтернативен маршрут, съобщи за БНТ изпълнителният директор на Булгартрансгаз. Енергийната парламентарна комисия заседава в Чирен. Две нови съмнителни проби за неуточнения остър хепатит при децата се изследват в Националния център по заразни и паразитни болести. Единият от случаите от Софийско, а другият от Пловдив, съобщи Ангел Кунчев. Това си е един хепатит. Ние със сигурност не можем да кажем нито как се предава, нито кой го предизвика. Блокади в движението в центъра на София заради три големи спортни събития. Полумаратон, велошествие и футболната среща между ЦСКА и Левски. Каква е организацията на движение и какви са ограниченията? Украйна спечели Евровизия 2022. Емоциите на големия финал. По света и у нас на обяд започва. Добър ден! България е започнала преговори с Турция за осигуряване на трасе за доставка на природен газ като алтернативен маршрут. Това съобщи за БНТ изпълнителния директор на Булгартрансгаз Владимир Малинов. Той посрещна днес депутати от Енергийната комисия към парламента в Чирен. Какво е състоянието на хранилището? Включваме на живо оттам репортера Цветелина Катанска. Добър ден! Добър ден! Току-що приключи посещението на част от депутатите от Енергийната комисия в Чирен. До заседание така и не се стигна, тъй като повечето от народните представители не дойдоха. Това, което каза до този момент изпълнителният директор на Булгартрансгаз, е, че компанията е готова да напълни хранилището до края на лятото и есента, но дали това ще се случи, предстои да разберем. От компанията също така и обясниха, че вчера е направена поредна проба на трасето между България и Гърция и всичко върви по план, така че тръбата да бъде завършена в срок, въпреки че самата Булгартрансгаз няма да бъде нейен оператор. Също така изпълнителният директор обясни, че въпреки че Русия е спряла доставките на природен газ за България, България няма да спре транзита през страната за Северна Македония, Гърция и Сърбия. Какво е състоянието на хранилището в Чирен? Вижте повече. Към настоящия момент, именно към 15 май, в хранилището има около 113 милиона кубически метра природен газ, което представлява около 21% от техническия капацитет за съхранение. Това, което искам да успокоя вашите зрители, че за тази период от годината това е един нормален обем. В сравнение с миналата година имаме около 6% повече природен газ в хранилището. Приключи добивния сезон. В момента сме в период на нагнетяване и на дневна база се нагнетяват около 1 милион кубически метра природен газ. При нужда хранилището може да заработи и през лятото, но в момента количествата са достатъчни за едва около 30 дни и могат да осигурят около 40% от лятното потребление на природен газ. Разбрахме. Благодаря ти, Цвети, за включването. България ще получава газ на 4 пъти по-ниски цени от последно договорените с Газпром, съобщи началникът на кабинета на премиера Лена Бориславова в предаването Денят започва с Георги Любенов. Страната ни се нуждае от 12 до 20 танкера газ на година. Освен договорените два танкера с синьо гориво от Съединените щати, са в ход преговори за средносрочна и дългосрочна доставка на газ. Допълнително се търсят варианти за доставка на газ от Туркменистан и Египет. В рамките на това посещение премиера успя чрез силна политическа подкрепа от всички замесени държави да договори, че България ще може да получава пълните количества азерски газ, дори да не бъде построена в срок IGB връзката с Гърция, което всъщност разбива мита за дълго години налагани от ГЕРБ, че България няма как да получава алтернативни количества на изгодна цена. И тук за сравнение, азерския газ по този договор, от който много услужливо предишното правителство и предишните
начело на Булгаргаз лица са се отказали, е на стойност 25-26 евро, докато в момента цената в Европа е около 95-100 евро. Антиинфлационният пакет на правителството, който предстои да бъде представен, ще бъде усетен от всички хора у нас, каза още Лена Бориславова. Процедурата по отпадане на акциза за тока и газа вече е в ход. Очаква се тя да отнеме повече от месец. Задействана и процедура по вдигане на прага на регистрация по ДДС на малки и средни предприятия на 100 000 лева. С актуализацията на бюджета ще се повиши и социалният праг, за да бъдат подпомогнати най-уязвимите групи. Военнослужащи и цивилни служители от армията с мълчалива акция пред Министерския съвет. Те пиха кафе и вода и поискаха по-високи заплати и условия на труд. Акцията е организирана спонтанно в социалните мрежи. Тя се провежда за втори път този месец. Да бъде обвързана работната заплата на военнослужащите и цивилните служители със средната работна заплата за страната. Защото сега един новопостъпващ редник, най-ниското стъпало в армията, е около 1000 лева. Увеличение на порциона, който в момента е 100 лева и възможност за ползване на други социални придобивки. Блокади в движението в центъра на София заради три големи спортни събития. Полумаратон, велошествие и финалната футболна среща между ЦСКА и Левски. Каква е организацията на движение, какви са промените и ограниченията, ще разберем сега от Зоя Велинова. Добър ден от спорт на София. Полумаратонът започна доста рано тази сутрин и вече приключва. Началото му беше от Народното събрание, а финалът на стадион Васил Левски. Екипът ни обаче е тук в Южния парк на един от входовете, където е финалът на велошествието. Виждате какъв невероятен купон има зад мен, колко много велосипедисти, но имаше съответно блокиране и има блокиране на движението. Сега ще разберете къде. То стартира велошествието преди час от площад Народно събрание по булевардите Цар Освободител, Евлогий Христо Георгиеви, Националния дворец на културата до Южния парк, където е финалът му и където се намираме ние в момента. За футболната среща днес на Националния стадион Васил Левски, където се срещат ЦСКА и Левски, се очакват около 40 000 привърженици и голяма част от тях ще дойдат от страната. Очаква се и така засилен трафик и движение по централните софийски улици около стадиона. Затова се вижда поетапно и частично затваряне на някои улици и булеварди, а именно от 10 часа до 20 часа днес е забранен престоят, паркирането и влизането на пътни превозни средства в двете посоки на улица Генерал Гурко в участъка между булевард Васил Левски и булевард Евлогий Христо Георгиеви. Още за спортните прояви днес в столицата, в спортните новини към вас, колеги. Благодаря ти, Зоя, за включването. Две нови съмнителни проби за неуточнения остър хепатит при децата се изследват в Националния център по заразни и паразитни болести, като се очаква да бъде потвърдено наличието на вируса. Това заяви в денят започва с Георги Любенов, главният държавен здравен инспектор Ангел Кунчев. Единият от случаите е в Софийско, а другият в Пловдив. В момента здравните власти събират информация от личните лекари за всички съмнителни случаи. Имаше 4 случая, които много близко бяха до дефиницията на случай, но едно се оказа хепатит Б, другото се оказа сепсис, там причината е ясна. И останаха само 2, които продължаваме да проучваме. В момента искаме информация от лекуващи лекари за цялата история на заболяването. Вероятно ще потвърдим тези 2 случая, ако всичко върви в тази посока. Това си е един хепатит. Ние със сигурност не можем да кажем нито как се предава, нито кой го предизвиква. Украина е големият победител на конкурса Евровизия. В първите часове на 81-я ден от войната групата Калуш Оркестра извоюва престижната титла. Победата донесе радост и утеха в Украина. На военния фронт продължават руските атаки в Донецка, Одеска и Луганска област. Украинският президент определи ситуацията в Донбас като изключително трудна. В Североизточна Украина обаче украинските сили имат нови извоювани територии. Кметът на Харков съобщи вчера, че руските власти са се изтеглили от града и са се насочили към границата. Харков беше една от първите мишени на руските сили още в началото на войната. Независимо от постоянните атаки в продължение на седмици, градът не падна.
И сега към емоциите от финала на Евровизия и радостта от победата на Украйна. От Торино предават Милена Кирова и Станислав Ангелов. Калуш е големият победител на Евровизия 2022 година. Украинската хип-хоп група съчетава етномотиви с модерно звучение. Точно преди Евровизия изнесоха и редица концерти в украински бежански лагери. Какво е да пееш в условията на война за своята родина и за своето семейство? Вижте в специалното интервю, което дадоха за Българската национална телевизия. Стефания, мамо, мамо, Стефания! Песен за майката и родината майка. Песен, чието слова винаги ще намеря пътя си у дома, дори ако всички пътища са унищожени, придобиват ново значение във време на война за Украйна и нейния народ. Тази песен беше написана като посвещение на моята майка. Но след като избухна войната в Украйна, се превърна в нещо много повече. Защото за много хора Украйна е като майка. И сега песента ни докосна сърцата на много украинци. Когато си на такава голяма сцена, е нормално да си нервен. Защото искаме да представим нашата страна по възможно най-добрия начин. Винаги е важно да представяш достойно страната си на Евровизия, а сега по време на война е още по-важно. Калуш, кръстени на украински град, получили разрешение да напуснат Украйна, за да пеят на Евровизия. Направихме промоционално турне преди Евровизия и то беше в подкрепа на Украйна. И докато изпълнявахме нашата песен, вместо видеосъдържание използвахме QR-код на LED екран, което даваше възможност за дарение към официални благотворителни организации в Украйна. Решихме да представим песента си и пред бежанци и да ги подкрепим морално. Веднага след Евровизия ще се върнем в Украйна. А и аз имам рожден ден на 16 май, така че ще го посрещнем някъде по път към Украйна. Ние сме тук, за да докажем, че въпреки опитите за унищожение на украинския народ, ние още сме живи. Украинската култура и музика са живи. И докато сме тук, искаме да кажем на всички украинци, нека се обединим, защото заедно сме по-силни. Сега остава въпросът къде ще се проведе Евровизия 2023 година предвид войната в Украйна. До година Украйна ще бъде домакин на Евровизия. За трети път в историята си. И вярвам, не за последно. Ще направим всичко възможно един ден да приемем участниците и гостите на Евровизия в украинския Мариупол. Свободен, спокоен, възстановен. Благодарим за победата на Калуш Оркестра и на всички, които гласуваха за нас. Сигурен съм, че нашият победен акорд в битката с врага не е далеч. Един от вариантите е това да стане в някоя от държавите, които наричаме петте големи и които автоматично се класират за финала, именно Германия, Франция, Италия, Испания или Великобритания, но решението ще бъде взето на по-късен етап. Над 25 милиона тона украинска пшеница не могат да бъдат изнесени от страната заради войната. ООН не предупреждава, че това ще предизвика глобална криза с зърнените култури. Преди нахлуването на руските войски, Украйна беше четвъртия най-голям износител на пшеница в света. Какви са вариантите за селскостопански износ от Биляна Бонева? Пшеницата в складовете на Украйна започва да гние, предупреждават украинските производители. Преди новата реколта трябва да бъдат освободени 25 милиона тона зърно. Транспортираме пшеница от Одеса за румънското пристанище в Констанца. Всички наши пристанища са затворени. Трябва да търсим нови маршрути през Румъния. Най-предпочитаният маршрут за транспортиране на украинска пшеница е през дунавските пристанища Рени и Измаил. Оттам доставките продължават до Констанца. Войната превърна румънското пристанище в основен център за износ на украинска селскостопанска продукция. Операциите на пристанището нараснаха с 10-11% в сравнение с миналата година. Пренасочването на доставките през Констанца обаче изправи Румъния пред огромно транспортно предизвикателство. Налага се спешен ремонт на ЖП мрежата, най-вече в района на Черноморското пристанище.
От 100 железопътни линии 35 ще бъдат ремонтирани до 3 месеца, а останалите до края на годината. От Европейския съюз заявиха, че скоро трябва да бъдат определени точни маршрути за износ на украинските стоки. До миналата година Украина беше втория най-голям вносител на пшеница и царевица за Евросъюза. Извънредна среща на външните министри от НАТО се провежда в Берлин. На нея присъстват и първите дипломати на Финландия и Швеция. Двете държави днес трябва официално да обявят решението си за членство в Алианса. За разлика от Финландия, в Швеция управляващата партия не е единна около позицията си за присъединяване на страната. От всички държави членки, Турция е единствената страна, която за сега е изразила резерви относно бързото присъединяване на двете държави. На форума в Берлин турският външен министър заяви, че Анкара е готова за преговори с Финландия и Швеция за членството им в НАТО. Мевлют Чавушоглу подчерта, че голяма част от турците не одобряват приемането на двете държави в Алианса заради подкрепата им към кюрдската организация ПКК. 10 души бяха убити при нападение в супермаркет в американския щат Нью-Йорк. Властите определиха нападението като екстремизъм с расови подбуди. Почти всички жертви са чернокожи. Задържан е нападателят, който е 18-годишен бял мъж. Той пътувал часове, изминал е над 300 км, за да стигне до населения предимно с чернокожи квартал в град Бъфало. Младежът бил въоръжен с пушка, носел бронежилетка и каска. Излъчвал нападението на живо. Средновековната римска крепост Сексагинта Пристав Русе събра най-добрите творци на приложното и изящно изкуство. Закачливи украшения от сребро, бижута с пясък от цял свят са само част от предложенията им. Зад изяществото на тези ръчни изделия обаче, освен много труд, се крият и проблемите на творците. Изделия от керамика, дърво и восъчни екологични кърпи допълват пъстрата палитра от изящни предмети. Цветан Панайотов от София показва авторските си бижута от алуминий. Изработва ги вече 8 години, но казва, че в момента той и колегите му трудно оцеляват. Реализацията е слаба. Притеснени хора от ред проблеми и трудно се оцелява. Не ни обръщат внимание, държа да кажа, правителството. Има програми, по които бихме могли да участваме, но трябва да имаме фирми регистрирани, а ние сме артисти, имаме друг вид фирми. Материалите, с които работи Цветан Панайотов, също са поскъпнали, тъй като са вносни. Растат цените непрекъснато. Нашите не, тъй като трябва да успяваме да ги продаваме. А интересът на русенци в първия ден на базара беше голям. Те имаха възможност да се включат и в арт-работилници за изработка на сапун от глицерин и на восъчни свещи. Русица Иванова реши да направи сама подарък за племенницата си. Много е интересно. Просто научаваш нещо ново, доставяш си удоволствие на себе си и на близките около тебе, на околните. Тук се научават много нови техники. Базарът на приложни изкуства е част от инициативата Европейска нощ на музеите. Следва прогнозата за времето и спортните новини. Аз ви пожелавам приятен неделен ден.